Виж ти, някой е влязъл тук и не може да излезе. А ти както и да е, откъде тук няма зеленина наоколо. Много си интересно. Така, раздвижи се. И сега ще те освободя, само да те снимам. Много си красива. На това му се вика жабешки цвят. Жабешко зелен. Да. Виждала съм такава същата жаба като теб на една лоза. Даже имам клипче в видеоклипове. Сега ще те пусна. Сега. Хайде. Как плува? Искаш ли да излезеш? Хайде. Приготви се. Хайде. Излезе. Излезе, хайде. Хубаво. Хайде. Покажи се. Не искаш. Ето я. Излезе. Хайде. Скри се. Нека да си върви по пътя.